пехотен полк от Северно-Виетнамската армия. Бързо. Дейвид Кередайн във филма Огнено поле. Също участват Еб Лотимър, Дейвид Антони Смит, Скот
Атли, Ден Барънс и други. Оператор Джо Батък. Монтаж Едгардо Винарао. Сценарий Томас Макелви Кливър. Режисура Сирио Сантьяго. Хайде, хайде ставайте, по-бързо, искам да си изкъпете, миришете отвратително. Хайде, стига, събуди се бе, знаеш ли кой ден е? 3-3-5, остават още 30 и се прибирам в щатите. Ей, мислиш, че ще дойдат нови постъпления ли? Хайде, трябва да поддържаме нашата репутация. Стига бе, остави ме на мира. Още съм друсен от снощи. По-бързо, изпратете спасителната рота. Тук е Сишел. Двама пилоти паднаха във вражеска територия. Сектор 1-4-2. Разбрано. Тръгваме. Отворено е. Какво има, Уили? Майор Уилсън, 388-ми полк е паднал. Бил е с новия модел Фантом Г. Гаден, кучи син. Добре. Свържи се с всички от спасителните операции. Искам да го откриете на всяка цена. Ако те го пипнат, свършено е. Oh!
Сенди, Сенди, тук е Iron Hand. Сенди, намирам се на юг от хребета. Тръгвам към възвишението. Махони, Бейт, Армстронг и Лингър. Свободно. Ще чакате тук, докато не ви освободят. Да, сър. Да не сте мръднали. Да, сър. И без глупости. Разбрано. Ей, момчета. Момчета. Елате да си вземете сувенири. Боже, сувенири. Какво има? Има всичко. Има хубави шапки. Има ръчни гранати. Има и студена бира. А и хубава марихуана от Камбоджа. А това е специалитета на заведението. Ушички за новобранци като вас. Може да ги носите където пожелаете. Страхотни са. Освен това са много ефтини. Предът, че това е в разрез с правилата. Правила ли? Още малко ще кажеш нещо и за устава. И след, че не. Връщаме се обратно в строя. Чакайте бе. На Чарли не може да му отрежеш в ная работа, затова му клъцваме ушите. Вкусни са. Момчета, хайде, покажете, че сте истински смелчаги. Виж, сигурно е на 3 седмици. Хайде. Добре, ще опитам едно от ушите. Май си прекалено зелен да си хапваш ушички. Това е истинско ухо. Сенди, тук е Кингфишер. Кингфишер, тук е Iron Hand, на 200 ярда сте на запад. Кингфишер, оптоват ни. Тук е Зишел. Кингфишер, обади се. Кингфишер, тук е Зишел, обади се. Сър, мусона наближава Тайланд. Боже господи, само това ни липсваше. Добре. Той е много близо. Трябва да вдигнем хеликоптерите и да го приберем. Трябва да го приберем на всяка цена. Искам да отида с тях, генерали. Сър, имам много добро обучение. Оправям се в джунглата отлично. Те не знаят как да го открият. Съжалявам, Уили. Сър, моля ви,
И двамата знаем, че аз не съм добър помощник. Включете ме в спасителната операция, аз ще изведа Уилсън. Ако той се върне жив и здрав, ще ме върнете обратно в старата ми рота. Боже Господи, някои хора са готови на всичко само и само да се измъкнат от щаба. Добре, Уили. Върви там и координирай действията с армията. Готово. Да, сър. Как е? Какво става с представлението? Свалили са наш самолет. Летеца е знаел абсолютно всичко за новите оръжейни системи. Свалили са един хеликоптер от спасителния отряд. Така значи. Той е жив ли? Да. Това е лейтенант Реналдс, помощника на генерала. Той ще се заеме с тази задача. Разбирам. Били ли сте в джунглата, лейтенант? Тренирах в Панама. Това няма да ви помогне тук. Тие са отвратителни. Аз съм пилот, сержант. Познавам района много добре. Мога да се справя. Аз съм единствения ви шанс да го намерим. Нямаш друг избор. Ще приготвят хеликоптера. Летите утре в 5. Добре, живота е твой. Не мога да те науча как да оцелееш за една нощ. Какво правихте във военновъздушните сили, лейтенант? Бях пилот на F-4 Phantom. Искам една карта. Колко пъти сте летяли? Около 100. И се върнахте. Вие сте тук за втори път. Ще взема 3 карти. Нямам късмет. Господа, имам 2 въпроса. Това е истинска граната. Защо никой не заляга? А и можете ли да се справите с фул хаус? Мамка му стара. Играта свърши. На работа. Слушайте внимателно. Уилсън е бил свален тук. Хеликоптера е бил унищожен в този район. Сигурно е пълно с виетнамци. Знаят ли кой търсят? Предполагаме, че знаят. Вероятно искат да го заловят жив. Има ли радиовръзка? За сега не. Радиостанцията му е с много къс обхват. Ще го открием ли? Не знам. Има шанс да го открием, но няма да ни лесно да разчистим зона, в която да се приземи хеликоптер. Вие ще отговаряте за медицинските пособия. Слушайте внимателно. Генерала иска този човек да се върне жив. Ами ако е мъртъв, тогава нямаме друга работа. Yeah.
Смъртта на генерал Туй при битката за лагера Шимпо бе голяма трагедия. За съжаление, аз не успях да заловя американците отговорни за инцидента. Въпреки всичко, аз разчитам на вас и на специалния ви отряд. Точно за това вие ще ръководите операцията. Един американски летец е свален в този сектор. Агентите ни от юга твърдят, че той разполага с информация за новите оръжейни системи. Трябва да го заловим жив. Американците ще изпратят отряд, който трябва да го измъкне. Кога ще пристигнат? Призори. Тук е Айрон Хенд. Намирам се на 600 метра североизточно от хребета. Страх ли те? Разбира се, че ме е страх. Добре. Когато влизаш в джунглата, трябва да си абсолютен глупак, за да не те е страх. Махай очилата, не ги използваме тук. Свалим оттам. Аз се притеснявам за другия. Да вървим.
Уилсън. Радвам се да ви видя, сър. Имаме проблеми. Благодарение на лейтенант Рейнолдс ще си имаме компания много скоро. Идват на 100 ярда са от тук. Займете позиция. Лоши новини. Ще има мусон. Няма да дойдат хеликоптери. Под дяволите не може да останем тук. Тук има някакви руини. Трябва да стигнем до тях. Те са на 50 мили от тук. Няма да стигнем. Не ме интересува дали ще стигнете или не. Тук със сигурност ще умрем. Вьетнамците няма да разберат за какво говори Хефе. Може ли да се движиш? Да тръгваме тогава.
Лимей! Молен! Молен! Идват. По-бърза. Хайде бързо! Хайде! Тръгвайте. Да си махаме от тук. Свържете се с майор Хо. Съобщете му, че американците бягат. Ние ги преследваме. Всички патрули в сектор 17 да се вдигнат по тревога. Под дяволите. Няма нищо. Няма дори статичен шум. Може да се повредила. Отделите летеца няма да ходи никъде. Раната е започнала да забира. Давам му единствено сяра. Щупена е. Използвай резервата. Щях да използвам, ако беше тук. Взех един час преди да напуснем базата. Сега не е тук. Може да си изпусна? Не. Прегледах всичко. Бяхме оставили абсолютно всичко до падатки. Някой е откраднал. Хефе, моля, може да си изпуснал някъде. Случват се такива неща. Не и на мен. Познаваме се. Какъв е проблема, сержант? Проблема ли? Ще ти кажа какъв е проблема. Нямаме радиовръзка. Летецът сигурно ще изгуби кръка си. Освен това,
тия, които са по-петитени, са доста добри. Майор Уилсън има радиостанция. Може да използваме. Да, разбира се. И виетнамците могат да ни чуят. Как мислиш, че се би свалили? Как мислиш, че загазихме? Всички от виетнамската армия използват подобни играчки. Добре, нали ти си експерт, сержант Дънкан? Какъв ти е плана? Ще направим същото, което направихме и преди. Тръгваме към руините и ще изчакаме. Не мога да ги открия, сър. Продължавай да опитваш, генерали. Аз ще тръгна съобразно плана. Откъде знаете, че те ще бъдат там? Ще бъдат. Ако имате нужда от нещо, кажете. Всички чакат и са готови да се намесят веднага, щом се оправи времето. Надявам се, че няма да е необходимо, сър. Може да тръгнем отгоре или да заобиколим. Хребетът е доста дълъг. Трябва да се катерим. Хеве. Да, по-добре би било, ако някой се изкачи горе с въжето. Тръгвай нагоре. Ти му помогни. Ще се качиш ли? Не знам, сержант. Знай ми, дай му морфин. Не. Не мога да ти дам морфин. Искам да се движиш. Разбери ме. Хайде, сър. Трябва да се качваме. Тигър, тигър, обади се. Американците се скачат по хребета. Гаден кучи син, малко му стара. Боже, господи, не искам да виждам тия скали отново. Спокойно, нататък ще бъде по-лесно. Разбрано, тръгваме незабавно. Побързайте, по-живо, може да ги изпуснете. Идваме незабавно, идваме незабавно.
Тръгвай напред. Виж какво има в района. И внимавай. Спокойно, спокойно, аз съм. И имаме проблеми. Идват насам. Вземете позиции незабавно. Къде са? Бяха тук. Прикривай ни. Беше прав, сержант. Панама не е като в джунглата. Thank you.
Боже, Господи! Какво стана? Ти поемаш командването, ако не се върне. Убеди ги да изпратят специален хеликоптер над района. Няма да им е леко, но може и да ги видят. Кажи им да не се държат в този начин, генерали. Разбран. Утре, ако имаме възможност, ще пуснем и други хеликоптери. Разбран. Призори, отиваме с нов отряд. Разбрано. Не знам колко път съм му казвал да зареже скапания си нож и да използва пушката. Помнете само едно нещо. Той си отиде, защото се държа като надут пуяк. Не искам никой да умира, приемам го като лична обида. Хайде, идвайте тук, дядете гущера. Според нашия агент, американците са тръгнали към руините на крепостта Бен-Хуа, където трябва да ги вземе хеликоптер. Няма да успеят. Пратете подкрепление при платото Хайфу. Ще ви чака там. Ще имате пилота преди залез слънце.
Тутотай, Богмай, Тамбочай. Съберете всички и ми следвайте по-бързо. Мислиш ли, че знаят, че сме тук? Сигурно радиста е съобщил. Вероятно знаят координатите ни. Ако някой идва да ни вземе, трябва да дойде скоро. Спокойно, даваме им до обяд и изчезваме. Това е последния ни шанс. Иначе отиваме в Лаос. Лаос, на 15 мили от тук. Няма да стане. Добре, момчета. Слушайте. Нямаме потвърждение, че Дънкан и момчетата са живи. Ако са го открили, сигурно е жив. Правилата са много прости. Видите ли виетнамец? Застрелите го на место. Върви да си починеш. Движи се в много опасен район. Можех да те очисти. От дяволите. Не искам да съм тук. Няма тигри наоколо, нали? Няма да ме изненада, ако се появи и тигър. Мраза, тая джунгла. Не бих искал да ме хрусне някой тигър. Какво има? Сержант, направи ми една услуга. Ако нещо се случи с мен, искам да изпратиш това писмо на мама в щатите. Ти ще ѝ го предадеш. Имам странно предчувствие, че няма да се върна. Стига. Дължник си ми. Окей, ето но. Мао! Мао! Thank you.
Тигър, тигър. Опитвахме се да установим от вас какво стана. По дяволите изгубихме си радиостанция. Слушайте, тук е много напетено. Не може да катнем, освен ако не отцепите района. Заври тази работа. Тук е много напечено. Разбрах. Господи! Джимми, да се махаме от тук. Давайте! Свършено е с мен. Тръгваш? Не. Вървете без мен. Гадни копелета! Лаус? Това е единствения им шанс. Мислиш ли, че границата ще спре и от Виетконг? Аз отивам там. Генерале, Дънкън е сигурен, че някой е саботирал радиостанцията. Точно преди да тръгнат, видях капитан Чи да се навъртва около радиостанцията и другите им неща. Как може да е знал къде ще се намират? Провери. Но не предприемай нищо, освен ако не си сигурен. Да вървим. Играта свърши. Дори не си мисли за това.
Заблудиха ни при крепостта, но ние сме по петите им. Всичко е въпрос на време. Ще бъде жалко, ако закъснете. Според разузнаването, те са тръгнали към Лаос. Няма да успеят. Ще им пресечем пътя преди да стигнат до прохода на слоновете. Щаба на Air America, Камбоджа. Можете да изпращате хеликоптери в Лаос. Ние не можем да направим това. Трябва да направим още един опит да ги приберем. Генерале, опитах се да ви кажа. Хеликоптерите ни са заети с други операции. Ако можех да отделя един, би го направил. Знаем, че са там. Сигурни сме. Виетнамците ги преследват. Има престрелки. Но нямате радиовръзка с тях. Не знаете къде се намират. Извинете, генерале. Утре ще летя с един хеликоптер към радарната станция. Мога да ви се карам до там. Ще се движим по разписанието. Нали той работи за нас? Кога излитаме? Тръгваш напред, сенаторе.
Луки! Хай, радио! Понесохме тежки загуби. Изпратете подкрепления при прохода на слоновете. Това е невъзможно. Подкрепленията ще пристигнат утре. Освобождавам те от длъжност, Фат. Аз ще се заема лично със случая. Тръгваме към Черната планина. Ще ги чакаме до прохода. Не е стигнало до коста. Ще трябва да си вземеш с Уилсън. Може ли да го направиш? Добре. Да тръгваме. Дяволите. Сержант, не може да продължи, не може да стигне до Даос. Какво правиш по дяволите? Ще го очистя. Виж го. Вече е мъртъв. Ако ни хванат и ние ще бъдем мъртви. Стига, майната ти. Кажи на това момче да остави оръжието веднага. Сенаторе. Никой няма да умре. Лъжец. Това каза и за Джимми, и за Ход. Няма да умреш. Още малко и сме вкъщи. Ще успеем всичките. Ако не успеем, Джимми Ти, Хок и другите са умрели за нищо. Да тръгваме. Това е Лаос. Благодаря за информацията.
Хеликоптера идва. Бързо. Хайде! По дяволите. Да си махаме от тук. Come on.
Тръгнете към хълма веднага. Слушам, майор Хо. На път сме. Качвай се бързо.